Здравейте! Във второто видео за електронният видеоувеличител Ruby 10 с реч ще продължим с настройките, които устройството предлага. Нека да покажа как се сгъва и разгъва тази стойка. Така е сгъната, а ето така я разгъваме. И слагаме лупата така. Включваме я ето тук от оранжевото копченце, а ето тук е буксата за зареждане. USB-C, ето го зарядното, то е в чантичката. Избираме си българския вариант и ето тук така. Тук включваме. Ето тук и сега включваме в контакта. Както казахме, първия път се зарежда 3 часа. Ето така. Нека да покажа, тук има LED индикатор, който свети в момента в оранжево, т.е. има някакъв заряд. Ако е напълно изтощена батерията, тук ще свети в червено. А когато е напълно заредена, свети в зелено. В случая е оранжево-жълто. Така. Сега ще го изключа, за да може да си продължим с настройките. Ruby 10 с реч е с тъч екран. При докосване на екрана с пръст се появяват иконки, от които може да влезем в настройките. В горния ляв ъгъл се показва батерията, в случая е 35%. Това тук е часа. От тази иконка долу вдясно влизаме в разширените настройки. Тук ни пита Do you want to enter Advanced Mode? Искаме ли? Yes, искаме. И ето от тези 3 чертички влизаме в разширените настройки. Първата иконка е тези папки, където показва запаметените изображения. В случая може да запаметяваме два вида файлове. Едните са images, картинки, които са просто картинка, която е за разглеждане с очи. А вторият вариант е запаметяване на документи. Това са направени снимки, от които текстът е разпознат и записан като текстов файл. Ето тук от документи. В случая имаме няколко записани. Нека да стартираме един от тях. Избираме примерно този. Не можахме да го прочетем, но така или иначе от първата папка виждаме картинките и документите. Да видим каква е тази картинка. Аз не съм записвала. Ето тук един документ, който е сканиран. Това в случая е снимка, която може да разглеждаме, като я увеличаваме и намаляваме съответно. Така. Сега. Следващото меню е запечатато колело. Тук имаме 3 варианта. Първият вариант е избор на изгледа. Може да избираме цветовите режими, да си направим наши настройки. Например, в момента е White on Black. Бели букви на черен фон. Това е изглед на текста. А ето тук вдясно пък са за картинки. Ако искаме, може да изберем този вариант. Розово, жълто, зелено, синьо. Ако искаме да добавяме с плюсчето горе вдясно. Тук ни предлага червен фон с черни букви. Black on red. Ако искаме, може и това да си добавим с плюсчето. Combination added. Комбинацията е добавена. Какво друго може да искаме? В ляво избираме цвета на текста. В случая red, ето sample red, а в дясно избираме цвета на фона. Green е зелено. Light blue, примерно ако го сменим от тук, тук виждаме как изглежда blue, тъмно синьо с червени букви,
бял фон с червени букви. Нека да добавим виолетово, синьо, нещо по-контрастно. Зелено с червени букви ми се струва контрастно. Ако искаме да го добавим, натискаме плюсчето горе вляво. И тази комбинация е добавена. Тук получаваме съобщение Combination Added. Ако искаме да излизаме с тази обратната стрелка наляво. Излизаме втори път от тук и се върнахме в това първоначалното меню. Ние от тук тръгнахме. Връщаме се обратно. Този звук, който чуваме, е вибрацията. Може да я изключим, ако ни дразни. Ще покажа как. Сега разглеждаме подред менютата. Следващото е визуални настройки за такива хора с по-чувствителни очи. В случая е изключено. Ако искаме такъв филтър, ако забелязвате, стана по-неярък образа. Тук може да си избирате дали да е включен този филтър или изключен. Потвърждаваме и излизаме с обратната стрелка. Следващото е размера на фона на буквите и на менютата и на текстовете. Ние при първоначалните настройки избрахме 72. Тук обаче има още по-голям шрифт. Ако някой предпочита, може да си избере такъв огромен размер 144. Аз ще избера така с плъзгане надолу. Примерно 60 мога да избера. Потвърждавам и излизам с тази стрелкичка. Тук имаме два варианта. При избиране в ляво пише меню. Това е размер на текста на менютата. 72 сме избрали. Ако искаме друго, плъзгаме си пръста надолу и позиционираме тук в правоъгълника друга стойност. Което число избереме тук в правоъгълника, това ще потвърдим и това ще изберем. В случай аз искам да избера 72. Тук в дясно това е размер на буквите на текстовете, които са разпознати. Нека да е 60, за да направим разлика. Ако искаме друго число, така с пръста плъзгаме и избираме друго число. И за да потвърдим и да запазим, избираме тази стрелка. Така, това беше тук за това меню. Сега второто меню. Тук са вече изборът на език. Първият език, който се предлага, е език на четене. Език на текста, който ще се чете. Тук може да изберем английски, немски, испански, руски. Тук има и български. Търсиме го, така с пръста плъзгаме надолу, докато стигнем до български. Ето, български. Това е езикът на текста, на разпознатия текст, който устройството ще ни чете. В ляво избираме езика български, а в дясно другия раздел, тук е гласът. В случая ние имаме само един вариант и това е гласът Дария. За да го чуем как звучи, натискаме тук. Потвърждаваме с стрелкичката. Сега второто меню, тук е език на менютата. Аз съм избрала английски, но тук ако искаме може да изберем и друг език. Например, може да изберем руски. Трябва да го потърсиме в списъка, когато стигнем ето руски. Стигаме до него. В левия раздел избираме езика, а в дясно гласът. Ето, в случая предлага Милена. За да чуем Милена, както се е избрала тук в правоъгълника, натискаме отстрани. Этот голос называется Милена. Ако искаме да чуем Юри, избираме Юри и тук натискаме. Этот голос называется Юрий. Това са двата варианта за руския глас. Да кажем, избираме Милена. Этот голос называется Милена. Потвърждаваме ето тук с стрелкичката. С този език ще ни чете помощната информация, когато показва такава. Сега тук може да изберем текста на помощния текст, да го показва на писане първата отметка, а втората е да го чете с глас. Човек по всяко време тук може да се избере кое от двете иска. Първото е да показва текста написан на екрана, а второто е да го чете на глас. Потвърждаваме с обратната стрелка и излизаме. Третото меню тук, което имаме, това са системни настройки.
Първото нещо е датата и часа. Може да ги редактираме, като натиснем моливчето тук. Избираме си деня, месеца, годината и когато ги изберем, потвърждаваме с стрелката. Тук може да редактираме часа, като натиснем моливчето, избираме си часа и когато го избереме, примерно така, потвърждаваме с обратната стрелка. Тук друго не може да правим, излизаме. Сега тук този бутон се използва, когато искаме да качваме обновление. Но процедурата за качване на нова версия, на драйвера, тя ще бъде снимана в отделно видео. Това се прави веднъж годината, когато има нова версия. Излизаме от тук с хиксчето. Това са настройки. Тук ни показва, че имаме 3 гигабайта обем за съхранение на снимки и документи. От тук може да изтрием всички файлове и то ни пита: искате ли? Не, да. В случай ще му дадем не и се връщаме обратно и излизаме с обратната стрелка. Това тук е връщане на фабричните настройки. Ако натиснем тук, ще ни попита не или да. В случая не искаме да се връщаме към фабрични настройки и излизаме обратно. Това е последното бутонче от това меню. Тук ни пита след колко минути да заспива. Когато не го използваме, след колко минути искаме устройството да заспи. Първият вариант е никога да не се изключва само. Втория вариант е след 1 минута, след 3 минути, след 5 минути. Ако не го използваме, да се изключи, което е добре, за да пести батерията. Аз избирам 3 минути. Избираме го и с обратната стрелка потвърждаваме и излизаме. Тук разгледахме всички менюта, затова излизаме и от тези менюта. Това го разгледахме и излизаме в по-горното меню. Ето тук, от тази иконка ни пита дали искаме да излезем от разширените настройки. Не или да. Ние в случая всичкото това меню, което разглеждаме, е разширени настройки. За да продължим да го разглеждаме, ще изберем, че не искаме да излизаме от тях. А ако искаме да излезем, ще натиснем да. Така. Тук дава информация за версията на приложението 2.5.21. Така, версия на OCR 20.30 и серийният номер на лупата. Това е просто само за информация. Тази иконка тук се казва Miracast. Тя за България не е приложима. В България не може да се използва. Излизаме обратно. От тук може да се включи Bluetooth слушалка. Идеята е такава: аз, ако имам намери една слушалка Bluetooth, с която може да се свърже. От плюсчето се свързва. Нет устройства. Аз го пък задрасках. Каза ми, че няма устройства. Сканиране. От тук сканира. И когато намери, отгоре вдясно с плюсчето трябва да се добави. Излизаме. Следващото, това са такива настройки за яркост. С плъзгане на тази лентичка надолу става по-тъмно, а нагоре става по-ярко. Ето това тук е за удебеляване на буквите. Става по-дебел шрифта. От тук може да избираме колко да са дебели. Това е максимално. Особено добре се вижда, когато имаме текст. В случая е картинка, но когато е текст, ще бъде по-полезно. А ако искаме да го изключиме, го натискаме и то е изключено. Така, излизаме от тук. И последното меню, това е силата на звука. Наляво намалява, надясно се усилва. Това демонстрира колко е силен звука.
така е горе-долу в средата. Долната лента е за скоростта на четене. Вляво е костенурка и е по-бавно. Новая скорость речи установлена. А надясно имаме нарисуван заек, там пък е по-бърза скоростта. Ето. Новая скорость речи установлена. Новая скорость речи установлена. Новая скорост речи установлена. Новая скорост речи установлена. Избираме си една скорост, която е приятна за нас, а ето това тук е за включване и изключване на вибрацията. Този звук, който се чува, когато натискам бутонче, е вибрацията. Ако искаме, може да изключим. Така като е задраскано, е изключено. И потвърждаваме и излизаме, като натискаме обратната стрелка.